Министерството на околната среда и водите прие решение за освобождаване на ТЕЦ Марица Изток 2 от завишени екологични изисквания. За останалите централи в комплекса становищата ще бъдат обявени до края на месеца. Това заяви министърът на енергетиката Теменужка Петкова пред енергетиците и миньорите, които протестираха в Раднево с искане да запазят работните си места. Петкова увери, че съкращение няма да има, а централата ще продължи да работи. Да, ние категорично имаме бъдеще. Имаме бъдеще за това, защото сме заедно и за това, защото българското правителство, българската държава е на своето място. Министерството на околната среда и водите е взело решение да бъде дадена безсрочна дерогация за работата на ТЕЦ Марица Изток 2, което означава, че централата отговаря на изискванията и може да продължи да работи. По отношение на емисиите, една четвърт от емисиите за ТЕЦ Марица Изток 2 към днешния ден вече са закупени. До 21 декември Българският енергиен холдинг ще купи всички останали емисии, които са необходими, за да може централата да работи. Протестиращите миньори и енергетици приеха декларация до премиера, председателя на Народното събрание, президента, министъра на енергетиката и други, в която настояват за запазване на работните места и гарантиране работата на комплекс Марица Изток поне 20 години. Нова енергийна стратегия с хоризонт 2030-2050, в която да бъде разписано какъв дял от производството на електроенергия ще осигуряват термичните централи от комплекса. Президентът на КНСБ Пламен Димитров призова държавния глава Румен Радев на предстоящата конференция по изменението на климата в Катовице да защити правителствената позиция, че България категорично не подкрепя по-амбициозни цели, свързани с въглеродните емисии.